изборния ден за област Русе започна. Към момента абсолютно всичко е нормално. Извършили сме 6 замени на секционни избирателни комисии. Сега, общия брой на избирателите за област Русе е 215 901. Община Русе, брой избиратели е 152 533. Община Бяла 12 643. Община Ветово 12 835. Община Две Могили 8493. Община Иваново 8203. Община Борово 5441. Община Сливополе 10646. И община Ценово 5107. Общ брой избиратели на област Русе са 215 901. Знаете, че продължава машинното гласуване, както миналия път, в 20 секции на територията на нашата област, две от които са в Бяла, две в Ветово и 16 в Русе. В училищата Възраждане, Европейски езици и Дойче Шуле.